Абе хора, къде е Сончето? Кво ти пука за Соня, бе, ски и класната? Танцорката историк Лора Ангелова. Да, на дансинга е страхотна, спор няма. Но академично издиша. Да не е умрял някой. Всички в учителската си мислихме едно. Велико е тумор за това училище. Искате ли да продължим този разговор или имате час? Имам час. Какво си мислиш, бе? Че мога ме ползваш веднъж и после ми се правиш на 6 без 10 ли? Ще смажа. Разкарай се, бе, ти тук не си къв си! Абе, дали па не му дойде в повече? Копеле на майка ти дойде в повече. Искам да изразя радостта си, че успешен музикант като вас става част от нашия екип. Нали осъзнаваш, че няма да се прибера с теб? С две думи, уволнена сте. Влиза в сила от следващата учебна година. Въпроси? Само един. Цеци? Мамо? Защото провалът е опция. Но страхът не е.